Карайте хора. Как карай, бе? Тая бе, тая. Аз снимаш преди малко. Браво. Дай фляо, че тук ударахме. Ради, аз снимай малко. Дай хора. Ще има част той от Дръж, Бога. ма. Дръж. Айде, пит, зайга. Тук, ако искаш да бързи, да изглежда, че карате бързо. Мане, кой път за бързи да изглежда, че карате бързо. Дай за малко камера. Идат коли. Да! Така, здрасти хора, аз съм Ани. Gameplay 11. Това ми е канала Skate Infinity, в който качваме главно спорт. Днес много сме с скейта. Пинеца, Ради, отзад две момичета, които са бая бавнички. И така, ще пускаме рандом момент. Дай газ. Човек не видели. Давай. Еко ще ма прибиват тая вълнудия. Иди, боли те уя, старе. Заними телефона, май. Не, Прибива нещо отзаде. кола. Боли те уя, старе. Volkswagen Passat. Врачи ме! Ето го Ради. Завиждаш ли? Иконата! Его Тони Найка се вози. Специално Асенчо таксито Тони Найка, Васко Кръпката, Кирил Парцала и Мартин Гогутката. За всички да треперят. Така, тръгваме и сега тук съм с някакви много бързи. Аз монтьор, два ръце, ще ремонтирам всичко аз по теб. Аз монтьор, супер разбираш. Айде тръгвайте си са лигавили. Тръгвай! Тръгвай! Дай го тук на Ради. На Ради на ръката му се изсра птичка, колко яко. Много На главата беше. много оригинално. Отиваме за едно грандиозно спускане сега от високо. Почти се стъмни. Сега се спуснем. В принцип е доста по-тъмно, камерата прави малко по-светло от цветовете. Примерно Ради е циганче, обаче тук го показва като българче. Така че... Аз ли? Така, горе сме всичките Ради и сега там ще снима, тръгвай. Ма не искам първи. След тебе съм, айде, Кики тръгна. Тръгвай бързо, да няма кола да му минем всички. Ради, снимай! Лудите! Един ден изпълнен с много, ама много адреналин. В момента върви бая бързичко.
си якото е. Просто си заслужаваше. Как падна. Дрифна в пясъка. Добре беше. Така, Пенц. Давай, че малко си почина, дръж камерата, спирай клипа до тук, да е. Давай, кай там, чао, Том, Ей, това ще бъде хора за този клип. Чао! Без себе си, бе. Вече нямаш мустак, вече мога да се снимаш. Не мустак вече. Вече мога да се снимаш, че приличаш вече на човек. Ей, ето, Павли. Така, вече съм си в нас, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, едно лайкче. Мога да го коментирате. И да има още клипове, сега ще обработвам. И да.